Тук сме в... Идей показва седалката. Кажи поне мен. Летим в... Кацаме в Лондон. Кацаме в Лондон на Хитроу. Ето го тачи. Ето го и самолета. Не го кажи. Покажи просто прозореца. Бавно го държи. Ето. Дай го на мен. Тук сме. Ето го ръката на тата. Ето го кацането. Тук сме. Кацаме. Кацаме. Наистина кацаме на Хитроу. Кацаме на Хитроу. Или над 380 се вижда. Ето ги. 747. Дръж. 1380. 1380. Саут Африкан. Трябваше да ги снимам отгоре. 747. Много хубаво се вижда как. Хайде. Приземихме. Тачдаун. Приземихме.